Това била битката на века. До решаващият момент се стигнало след редица събития, които се случили в продължение на 4 години. Най-напред цар Симеон предприел поход до Цариград, където сключил мир с малолетния император Константин VII. Много скоро мирът бил нарушен и Византия започнал подготовка за решително нападение над българите. Целта била веднъж завинаги да бъде разгромен цар Симеон. Той бил принуден да води дипломатически двубой с маджарите, печенегите и сърбите, тъй като през това време Византия се опитвала да ги привлече за съюзници срещу българите. И успява. Когато византийските войски навлезли в българските земи и достигнали до крепостта Анхиало, се стигнало до Великата битка.